Здравейте! Правя това видео, за да ви представя автомобила, който продавам. Автомобилът е Volvo 2006 година, V70, като е 2,4 бензин, 140 коня, но е с чип тунинг на газ. В момента съм на изхода на София. Не знам дали се вижда, че свети слънце. Колата е на газ. Светят две лампи. Едната е заради това, че колата е на газ и дава грешка в едната ланда сонда, а другата е за колана. Смених акумулатора и след което светна въпросната лампа. Колата има гражданска отговорност, има платена годишна винетка, има платен данък, има зимни гуми, има летни, има всичко. Тръгвам, гледам, че няма много движение. Ускорява много добре. Вече започва магистралата. С лекота дига 150, като може да има полиция. Не показвам, че може да дигна 180-190 на газ. Колата е в много добро състояние, що се касае до двигател, бордова част, системи за сигурност, като спирачки, накладки. Сменени са нагренажния ремък, сменена е водната помпа, сменени са филтри, включително и на газовата уредба. Освен това, всяко нещо, което е било необходимо за смяна, е сменено с добри части и то на време, включително с хубави масла. Колата е гледана включително добре. Най-важното нещо, което е за стар автомобил, няма абсолютно никъде точка корозия, което е огромно преимущество, тъй като ако някъде се наложи да влезе в сервис и трябва да се развие някое винче, болче, при корозия това е невъзможно, докато автомобила, който продавам, няма абсолютно никъде точка корозия.